Другите хора, аз съм Арсен Гюф, днес ще правим нещо като... Ще ядеме дъвки и ще партньора ми до мен да си покаже. Имам дъвки. Да, ще ми казва някакви думи, аз трябва да ги позная с пълна уста, както се казва. И картите ми вече някои паднаха, добре. После съм аз. Добре, айде, изяли ли дъвките? Издъвчи ли ги? Да. Ще гледам от кога ще урява картите ми. Мамоти са. 3, 4, 5, 6. Да. Ще гледам от кога ще урява картите ми и трябва да му кажа коя карта е, той да познае и така нататък. Само да вдигаме камерата, че нещо... Ама трябва да подказваш. Добре. Дали купа под земята, такива? Добре. Електрическо е. Може да убие, може да разруши клуба. Спарки. Да. Първото позна. Казвай, че зарежда с електричество. Добре. Не, че електрическо електричество. Да, бе. Камерата все пада и не можах да покажа. Стреля с... Принцес. Има черно метало. Бандитка. Да. Зелено е. Черно е. Зелено е. Това е тъмно зелено. Добре, да го кажем, че е зелено. И... Майче, последно за... имам още едно. Готово. Значи... Майна. Какво е? Тихо, имам още няколко. Тура са по земята. Майна! Да. Изкачат от въздуха, хващат се и излизат. Майна. Хващат се от земята и излизат. Гревярд! Гревярд левел 5. Добре, хора, той познава, сега съм аз наред. Ще изключим клипа за малко, колкото само да изям дъвки. Хора, върнахме се, аз си натърпих устата с дъвки. Да. Добре. В скалет. Не греви, аз съм Ice Wizard. Да. Зарежда с електричество. Парки. Тича много бързо. И бие много бързо демидж. Тича много бързо и бие много демидж. Много бързо бие така демидж. Това момиче не това момиче, а другото. Не. Сгрешиш. Добре, да знам. Казвай другото. Да го кажа ли? Да. Ломбарджак. Да, то тичеше бързо. Даже спида му е фаст. Спид. Така. Давай по-бързо. Има отгоре прилепи. Има прилепи? Да. Защото във всеки да го знае. Други в коментарите със сигурно ще пишат. Дано. И да... Каква бе? Това ли? Кога? Не. Тя да каза с дума сори. Добре, и това не го знам. Казвай. Nightwitch. Nightwitch. Има прилепи. Чакай.